можете да бъдете обсипана с сребро, само ако си свалите кап... Обсипана? Да. С сребро? Да. Само ако си сваля... Да. Само ако си свалите капачката на вашата Coca-Cola Light. Тази есен открийте кода под капачката на своята Coca-Cola Light и проверете в интернет дали печелите. Сребърно колие, сребърна гривна, сребърен пръстен. Свалете капачката. Проверете кода. Съберете своята сребърна колекция Silver Lady от Coca-Cola Light.